Здравейте хора, слушатели, читатели на Кремчете. Наскоро получих един коментар под едно от видеята, че има твърде много реклами на не знам колко секунди. Аз съответно не си слушам сама записите след като ги кача в YouTube. Естествено, че ги проверявам преди това, но не съм разбрала, не съм забелязала такова нещо. Канала не се монетизира. И това не ми е самоцел по никакъв начин. И затова така този коментар малко ме жегна и реших да прочета 2 изречения по въпроса. И се оказва, че дори да не си монетизираш канала чрез реклами, YouTube да ти плаща, YouTube може, когато си прецени на които си иска канали, да си поставя реклами. Без самите създатели на съдържанието да получават каквито и да е облаги. Така че съжалявам, че сте принудени да слушате реклами, да ги изчаквате, да ги скипвате. За мен също е много досадно. Аз не си плащам за YouTube премиум, за да нямам реклами реално. Така че всички сме в мъчението заедно. Все пак ви благодаря на всички, които сте сабскрайбнали и ще се старая, докато децата поне станат вече абитуриенти, да кача фондацията до край. Но ще видим. Това е бавен, не казвам мъчителен процес, но е доста времеемък и го правя между другото и удоволствие за мен. Надявам се и за вас. Благодаря ви още веднъж и чао!